Дами и господа, здравейте! Искам да ви покажа най-новата ни разработка, която би трябвало да даде на бедното население евтино отопление. Разработката ни включва производство на най-евтиния вариант пелети от иглолистни иглички, шума, слама, изсъхнала трева и всичко друго, което става само за изхвърляне. Разработеният от нас котел работи напълно автоматично и довежда до изгарянето на горивото на над 95%. Показваме ви горене, снежно-бяло, и всичко, което има да видите ето тук. Това е типа горелка. Много ще е трудно да я видите, но може би я чувате. И всичко се извършва ето тук. С това устройство ние отопляваме в момента 92 квадратов апартамент, а записът го извършваме на 18 януари 2017 година и вън температурата е 2 градуса. Това е в 12 на обяд. Ето помпата, всичко е куплирано, релетата за управление и разширителния съд, който ползваме. Системата е отворен тип, за да не предизвиква никакви проблеми към автоматиката. Това е цялата история тук. Отоплението става с помощта на два конвектора, много добри като качества. Този е единия, а помещението е 30 квадрата. Това е хол с присъединен към него тераса. Второто помещение, което отопляваме, е голямата дневна, която е порядъка на 22-3 квадрата. И конвектора ни дава една температура на помещението от порядъка на 20 и няколко градуса. Но да се спрем, че са 20 градуса. Я да проверим колко е все пак. Ами 20 ги имаме. Даже може да се каже, че е 21 в момента. А вън е едно супер приятно заснежено време. Може би сами го виждате. И хич не му пука на времето, че ние търсим топлина. Цялата идея, която търсихме да осъществим, беше отоплението да бъде от най-евтиния вариант, с който бихме могли да се справим,
и да изгарим и най-евтиното гориво, което бихме могли да си произведем. Разполагаме с машини за производство на гранули, пилети, но те са китайския вариант, който е за производство на гранули от тия тревни истории, но за храна на добитъка, а не за производство на качествени, твърди, силни, дървесни пелети. Автоматиката ни позволява да го изгорим това нещо, плюс нашата разработка, разбъркване на горящия материал, за да не се отлагат никакви твърди частици във вид на сгория, които пречат на изгарянето, а и с това разбъркване подпомагаме още повече изгарянето на този лошо качествен материал, който ние произвеждаме, защото това е по силите ни. Но пък затова не ни струва много. Целият апартамент е отоплен, всичко е отворено навсякъде и температурата навсякъде е еднаква, включително и в антрето. Монтирали сме котела в антрето с идеята да избегнем всичкия този шум и боботене при горене и да не ни пречи на нормалното живеене в къщи. Отделно целият апартамент е изпълнен с дървена подова настилка и единствено само мокрите помещения и антрето с теракотна гранитогресна настилка. Така че ако се появи някакъв проблем с котела, който ние ще ви покажем детайлно как бяхме изработили, ако все пак има някакъв проблем, защото е железен, а не неръждавейка или нещо от този сорт, ние се надяваме проблема да се остане единствено само в антрето. Ами, с това нашия филм до тук приключва. Това е пулта за управление. Малкото копче е стартовия бутон. Ползваме клавиатура от автоматична пирална, за да можем да програмираме ръчно всяка от дейностите и операциите, които извършва котела. Имаме и автоматичен режим, в който в момента работи, но той е скрит вътре. В момента тук виждате само индикациите, индикация за горене и индикация за работа на помпата. В момента включи подаването. Подаването в момента ни е около 10 секунди, а изпочиването е порядъка на 2 минути до 3 минути. Но някой път се налага за по-голяма мощност да преминем и на вариант около 1 минута почивка. Дами и господа, с това смятам да приключим. Това е нашата изработка. Опитахме се да направим дизайн колкото е възможно, защото все пак е предмет, който стои вътре в апартамента и е даже на самия вход на апартамента и трябва да можем да приемаме гостите без да си завиваме главата. Благодаря ви за гледането. Ако имате някакви отзиви, пишете на изписания по-долу адрес, телефон, лайквайте видеото и всички там останали неща. Приятен ден, успешен и така нататък.